Да бъде създаден Национален енергиен съвет, който да координира поведението на страната ни по отношение на референтния доклад на Европейската комисия, а негов председател да бъде ресорният вицепремиер, който отговаря за сектор енергетика. Това поискаха синдикатите от държавата на нарочна пресконференция в Мини Марица Изток. Една от задачите пред съвета, в който да участва министърът на околната среда, министърът на енергетиката, представителните работодателски организации от системата на енергетиката, е изработването на дългосрочна работеща стратегия. Идеята е на миньорските синдикати, информира в Раднево президентът на КТ Подкрепа Димитър Манолов. В рамките на този енергиен съвет на първа стъпка да се координира поведението по отношение поведението на България по отношение на референтния доклад на Европейската комисия и на втора стъпка в смелите ни мечти е създаване на една работеща стратегия за развитието на енергетиката в следващите, да кажем, 2-30 години. Не от днеска до утре, не до края на мандата, а в някакво много по-далечно бъдеще. Поне 120 000 души ще загубят работата си, ако комплексът престане да функционира, припомни президентът на Подкрепа. Друг съществен проблем, на който синдикатите ще търсят решение с всички възможни средства, е ниската цена на въглищата. Както казал Сун Цзъ, няма по-добра победа от постигнатата без война, която обаче върви паралелно с древната латинска мъдрост «Искаш ли мир, готви се за война». Така че не сме изпуснали нищо от вниманието си и всъщност ние сме готови за война. Синдикалистите признаха, че са притеснени за съдбата на комплекса, който е поставен пред тежки изпитания по три основни причини – външни, централна власт и локални проблеми. Аргументи от вида, ако вдигнем цената на въглищата, то тогава тези две непременно ще умрем и ни вършат работа. Тъй като е твърде възможно да бъдат намерени финансови, технически и всякакъв друг вид решения, така че да могат да се случат едновременно и двете неща и да бъде определена съответната цена на въглищата, произвеждани в Мини Марица Изток, и ТЕЦ 2 да продължи да съществува, тъй като, както знаете, другите два ТЕЦа, които ползват въглищата на Марица Изток, те си имат и ни чудесни договори, в които каквато и цена да сложиш на въглищата, те си окей. И държавата трябва да изкупува електроенергията на такава цена, на която тя излиза, и въобще си окей. Те си изградили техния комунизъм, нали, а държавните две дружества да мрат и да убират луфтовете по пътя. Нещо, с което ние, честно казано, не сме съгласни. Президентът на Подкрепа и колегите му синдикалисти са убедени, че необходимо да се формира държавна позиция във връзка с референтния документ за добри практики в големите горивни инсталации и да се реагира светкавично. Има някакви изисквания, но тъй като те са технически непостижими, нека тези изисквания да се отнасят при централите, които в бъдеще ще се изграждат, новите горивни инсталации. Тези, които към момента съществуват, при някакви условия да бъдат освободени от това изискване, тъй като то е по същество е технически непостижимо. Казвам при някакви условия. То е технически непостижимо. И това е решението, което би свършило работа. Синдикатите са категорични, че трябва да се работи за ограничаването на замърсяването на околната среда, но да се намери балансът между цена на енергия и сигурността на енергийната система.